Ура, супер опака! И коза, сестра ми. Доведената ми сестричка. Тук има големите опаки. Видях и гъски и от тия най-големите стенурки, дето живеят по 300 години. Ура, виждам колко е малко. А тук има рукца. Ми дава да го галя. А това дори вече има рога. Чакайте, че не виждам. Опа. Чакайте, вижте опаката. Лама опака. Ау, тя се бият. Ау, чакай да се замаха. И това има рога. Валю, ако гледаш този влог, ето те теб. Овенчо. Много си приличаме. Едно към едно сме. Чисто бебета. А тук има лемурчето. Валю, ето те. Точно теб. Колко е голяма, виж колко е голяма. Стига да е. Да, малко. Айде, Пеп. Виж, има ръка. Тя се залепи плътно до мене.